фитнес зала Склеп. Намираме се в залата с Симеон Павлов, вице-републикански шампион за юноши по силов трибой. Днес той ще покаже своята тренировка за мъртва тяга и ще ни обясни малко повече за нея. Тренировката представлява мъртва тяга, както баща се каза, плюс асистиращи упражнения, като едното асистиращо е за задно бедро, имаме две упражнения, които са асистиращи за гръб, още едно асистиращо упражнение за кръст и последното асистиращо е за коленната стена. Общо 6 упражнения представлява нашата тренировка. За тази година няма повече състезания, тренировката ще бъде с малко по-висок брой повторения, до 6 повторения. Ще изпълня 4 серии по 6 повторения с една и съща тежест, а преди това ще направя 5 загряващи серии, съответно 2 серии на 60 кг, една на 100, една на 140 и една на 160 кг, като още от леките килограми вдигам щангата максимално бързо, защото колкото по-бързо вдигаме щангата, толкова по-голям шанс е да вдигаме повече килограми. Току-що приключихме мъртвата тяга и сега е ред на асистиращите упражнения. Първото асистиращо упражнение е за задно бедро, като изпълнявам сгъване на машина за задно бедро, 4 серии по 12 повторения. Следващото асистиращо упражнение е за гръб. Тук ще използвам бремене на машина. Това упражнение се използва за да направи силен и за да не изпускам плешките, когато дърпам с тежки килограми мъртва тяга, защото ако плешките ми са стегнати, горната част на гърба се изкривява. А упражнението го изпълнявам на машина, защото след мъртва тяга кръста ми е преуморен и нямам сила да държа прав по гърба с щанга. Тук изпълнявам 3 серии до 6 повторения. Следващото асистиращо упражнение за гръб е пул-даун с широк крак, като го изпълнявам 3 серии по 10 повторения. Преминаваме към следващото асистиращо упражнение, което е за кръст, хиперекстензии с щанга за врат, като изпълнявам 4 серии по 15 повторения.
последното асистиращо упражнение, което е за коленната стена. В случая ремни преси лежанка от наклон с тежест, като изпълнявам 4 серии по 15 повторения. Току-що приключих моята тренировка за мъжка тяга с асистиращи упражнения. По принцип тренировката продължава между 4 и 5 часа. Ако искате да гледате още видеоклипове на нашите тренировки, моля харесайте страницата ни във Facebook, абонирайте се за канала ни в YouTube и в профила ни в G-Box Series.